Отчетът за период на фискалния принтер дава информация за фискализираните продажби в избрания период. Операцията не нулира паметта на фискалния принтер и може да се пуска многократно. В резултат се отпечатва служебен бон, който може да се прикрепи към касовата книга в края на месеца. Може да се отпечатва обобщен отчет за период, в който данните са разбити по данъчни групи, или детайлен, в който данните са разбити по данъчни групи и по дати. За да отпечатате отчет за период на фискалния принтер, отворете менюто Хотел, изберете Приключване и изберете или отчет за период ФП, или детайлен отчет за период ФП. Извежда се въпрос Печат на отчет за период. Потвърдете с Yes. След въвеждането на периода се отпечатва служебният бон.